Здравейте всички фенове и цяла България, които обичате Fortnite. Дандова Селбок се е подготвил да отиде на събитие, където е The Clashers, където има фенове, да видим как е положението. Погледнете мега малко как е хубаво. Мило, за средията първа било в Рашкино скоро. Сега ще видим как е положението. Влизаме в мола, както винаги. Любими ми мол. Да, тук има гъвни неща. Мали. Направо на страхам как съм мола. Ей, това е положението. Когато си в мола, положението е... Мега здраво. Винаги да ни мощен. Охо! Трето.